Имам новина за теб. Да, и то каква? Подготви се. Знаеш ли, предвидила съм едно уникално лято през август и лято, което ще ни даде уникално преживяване. Какво мислите за италианското безгрижие? И не знам дали сте чули фразата Dolce Vita, Dolce Far Niente, изкуството да не правиш нищо и да се радваш на живота. Ако някой умее да се радва на живота, за мен това са италианците. И смятам да си подарим заедно едно преживяване. Само забележете. 31 дена. Италианско пътуване, преживяване, италиански вайб, италианско настроение, италианска релаксация, италианско удоволствие, енергийни практики. Много преживяване през видеа, които вие ще получавате всеки ден. Ще е уникално, защото дори да се намираш на шезлонг и да си прекарваш почивката, защо пък да не си потопиш за едни 5-10 минутки в една интересна атмосфера и да си подариш нова енергия. Всъщност ще се заредим за есента и то подобаващо. Освен това, така ще наредим събитията около нас и ние ще вдигнем нашата енергия така, че да създадем уникални действителности. Ще можем да си създаваме и ще създаваме всеки ден. През удоволствие, радост и лекота. Нещо, което много малко умеем. Знам го. Какво по-хубаво от това, ако си на бюрото в работна атмосфера и не е отпуската ти, или вече е минала отпуската, или ти предстои, ти да се потопиш в интересно настроение, хубави гледки и прекрасни практики. Няма теория, няма обучение, няма нищо свързано с сухарска материя. Не. Ще бъде удоволствие, лекота, преживяване, радост. Обещавам ти го. Започваме записване. Скачила съм събитието в сайта ninadimitrova.com. Има шанс и възможността ти решаваш да се включиш на живо с мен всеки ден. В момента, в който се запишеш за това събитие, просто трябва да ми пишеш налично, за да те добавя в затворената група. Там ще можем да си общуваме. Там ще сме заедно в това настроение. И всички, които препознават италианският вайб, Dolce Vita, хайде, заедно сме. Взимам ви с мен и ще ви потопя в уникално преживяване. Обещавам ви го. Наистина ще бъде незабравимо. Няма да е 3, 5, 8, 20 дена. 31 дена! Можеш да го правиш с мен всеки ден, а можеш да си го гледаш и на запис. Какво по-хубаво от това? Можеш да си го подариш във всеки един месец през есента след това. Но аз ако съм, няма и да се замислям. Няма и да се замислям. Това е нещо велико да създаваш твоята реалност. Нали искате вълшебство? Ето. По най-лесния начин ще се зададете просто ще ти покажа как, а и без да ти показвам, само участвайки с мен в тази вибрация, ти ще създадеш. Дори няма да се усетиш какво ще се случи. Ще имаш най-вълшебния август и още по-вълшебна есен. А повярвайте ми, имаме нужда от това, защото есента имаме интересни събития. Там ще има малко по-напечена енергия, по-напрегната. И ще имаме нужда да се презаредим. Да го направим по най-готиния начин. Не в all-inclusive папкане, спане, а да се заредим по най-готиния начин за есента. Споделям ви го, ти решаваш. За мен ще бъде голямо удоволствие да сме заедно. ninadimitrova.com. А ако пък не можеш да се ориентираш, просто пиши по това видео "Участвам". Аз ще ти изпратя детайлна информация
и ти ще прецениш кога, как и дали това е за теб. Участвам. Коментар под видеото. И получаваш информация. И хайде, до очевидата ни зове.